şofto, bir an dilim o çavo, o angelo. Ku telefoni mange, penge kay da tulu. Bari bari bakme çaves ke butrungu. Haydi yaşa yaşa, ne çaves ke. Haydi yaşa yaşa, ey angelos ke. Друг
Ставим диджей. Къде си бил? Не, аз съм дял. Ти си бил беше? Ти ви машина в Facebook отвърда. Затова е, че не си протестираш със сърчите. Не, моля ти си, нека това бъде. А ти ще слухал, сами съм слухал. Това му лути, па? Как това е била посла? Това е тази мисли. Айде да направим много по-снимка сега. Айде са, да. Седнете. Айде сега, наш, айде. Айде, бъдно, айде да твори. Айде, сега, че маска, сега, че маска. Айде, айде. Айде. Чакайте още една за по-сигурно. Да, една снимка само с... Ето вече ще е снимка за Facebook. Направо питаме на карта. Още има дълбена работа.
Снимайте, бачи, чучко. Записвайте, нещо, нещо, нещо. Първият дядо, Алеша, така е. Hadi, hadi. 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 Hadi
Ей, вика, не бе лево. Дели у небо? Сенги тим бенде, че му джаз. Тамере! Ай, тук да пуй купаш за печеца! Ай, чокът, чокът, чокът! Ай, чакай, чакай да си мърят, че беше! Алоши, кои са вашите кури? Чакай, снимай ги, снимай ги. Айде, там вържете, там. Тук, къде? Тук ли? Хубаво. Камера, модех и беси шукар, бахтали и беси.
Чакай сега Дара, като свършим, и ще го снимем. Едва, едва, Дара. Ти свали тук. Това да бари ли сега? Така. Аба Бори е собия, да, Аба Бори. Виж ми, че Аба Бори. Бери. Бери ти, Аба. Плачи. Плачи, бери. Шакараха или? Бори, може да Аба Бори. Моя пара. Машалла, слушайте му едно такова манеста. Да, да, да. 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 Как желязо да е. Да. А ти кажи така. Ой, кида, хала. Що така? Как тоже убери сака могла бы, да? А что мы с ним думаем? Сейчас придется с тобой кормить. Ади, Ади, Бори. Ой, мамочка. Рула мы сожжем. Рула. А ты лучше что-то бабу кхайлю. Это лучше варе, бабуш. Руча. Бори, синицарю. Сюда, Рула, сюда, дай. Балата, как ты не могла сказать? Костану, букалю, букалю. Букалю, букалю, шо чула? Букалю. Букалю, букалю, шо чула? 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 А че хайде как просто шоу? А че бъде? Аз ти казвам, ами няма чоло съм папа, ма аз ми чоло съм. Айде хава сте, ай. Ай, аз май със следващо хавто мачо. Узнай днес от тези хавто мачо. Ой, хайде ско мачо, ой, леди. Ой, ай, пъта, нас пред, хайде къде. Ай, папа, спецано. Ти са ти чори папус. Закърна ма папу, ой, хайде ско мачо. Закърна ма папу. Закърна ма папу. Ама аз съм хап мачо, ама аз съм жени. Да. Чата борост, ама аз съм хап мачо. Чао. Хайде вече. Риндас, да ма стриндас. Ой, ой, той иска много да му приказват, много иска да му приказват. Да, хайде вече. Да, хайде вече. Ой, далей. Ой, хайде вече. Ой, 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 ой. Ач папа, ач халус мача, ач мен, ач балош, ач хайо, ач хай, ей, ей, ач хай, тама, ач хай, ей, ей. Вика, вика, лица му, ей, ба. Ах халус мача, ей, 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 Гоше, хубаво брат, ай пускай взема малко 5 минути с него. Малко не съм, имам да полезна, шо да? Ай, аз тук ще там, ай. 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 Аз бъдам анди. А спати шо руски? Дай, дай количко. Това, спрайте. Дай спрайте. Сега.
Хайде на здраве. Чакай сега, сега да не пием, той ще ме мъчи, аз така няма да стане се. Здрави, аз имаш ли хайде, бъде се пива. Аз отощам чашката се, не чакай. Пива, пий чашката. Аз мога рука ръжу, няма да бързат и ти ръжу. Сега сега ви да пиете нещо да, и има време пак за камера. Той пак ще снима, няма къде и сега сега. Няма проблеми, скацал да можем да снимем. Като се сложат едното, пак ще снимем. Няма да бързам, сега сега пините по-на близък колко върху това. Това на хората за слушатели на програма Оръжа. Айде. Работа ме е това бързо. Къде? Той пита целите хора да не какво ще стане. Колко пари ще ти трябва? Ами милиони. Не знам, милиони там до пари. Договори са прави, лицензи са прави. Не знам какво прави. Чалски пестинки, това озорало. Са стъпата на слава. Ето чалски това пара. Папа, сколько жуешь? Записываем. Записываем.
Ама тая зима май пак почнали да правят борчо. Айде бас, ти му мала жава хава, дай ми шитако. Айде, я тя ги шитако. Бас, ти му нека лъжа с кисто, нека... Да, по-хала, крон с фабзе, да. Айде, не ми шитако, не трябва, не трябва. Е, ме сме дела, той... Да, цели ми тигали, бе. Отделно е стена. Това е пара, с какво гадолски пара? Чакай да дадам някой пара. За два дена, 7-8 хиляди. От пара, аз съм пари във всички. Давай ги. Това е мяки, бедели на газ. Е, голи. Хайде да страшно по интернет жена, нека така взеш никога. Не, ала, река. Вижте, имайте се, не е лошо къде жена. Това мара на стенника е чува. Не е това ваше. Това са нашите стенници. Ти нажима. Въобще, че аз съм жена, жанта са гадната гене. И жанта кара на обуде. Ама причери. Кога? А кой са жанта? Кой са варко с бълна? Ама близнай как бълна? И да си липна капълница. Липна, знаете ли сте? Мукакин, не? Баба на асфалт, пък му кажа по-горе. Не, да сега жени, ви значи ли сте? Вижте му. Бълнеца. Баба, какво за пива да се стига? Какво са бъскате? Оба, да се чеш. Е, си това бега ми каза, са стоя, тук е лъжо. Бе, това са хубави работи. Това не е хубаво, тук. Е, Марко, свинда, стак, бърнага, чао, готово, едната година Марко се е чао, е. Таз година Вулка, до година Лука ще е. Аз така, така. Аз така, така. Аз така, така. Аз така, така. Кога да пчелата с таки? Пчелата ми ще обидели, хай ми ще обидели. Кога да пчелата? Без това мърш, да рапто е върши. И даде, и букет мата ту за... 25, 25. Нормално даде 25 градуса, ту 23, 25. Сега е патрънкей! Айде, рано съм дори, айде сега по-рано, че ти не е това. Това вече на майса ти голяма ги съм. Стара, А я марка. Това е Станчо диджей. Ако не му знаете номера 555300. Хайде! Станчо диджей. Номер е 555300. Хайде! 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 Хайде!
Ne yapalım?